поредното издание на предаването «Животновъден дневник» репортерът Мирела Спасова ще ни покаже една от модерните български птицеферми. Чуйте откъса цялото предаване и гледайте на 5 юли от 19 часа. Какво включва дажбата, храненето на птиците? Като компоненти, като количество дневно? Дажбата е различна за различните възрасти. Това започва още от подрастването. Сменят се поне 4 рецепти по време на самото подрастване на животните, след което при постъпване на животните в халетата, в които предстои те да снасят. Там имаме още 3 до 4 рецепти, в които варират както енергията, протеините, минералните вещества. Нали, те имат различни изисквания в различните периоди от живота си. И това всичко се следи по отделните партиди и дажбата се променя доста често. Това не мога да... Това се съобразява, защото, например, птицата не може да е твърде дебела, нали, твърде слаба. Да. Това ще се отрази на яйце, снасяне. Абсолютно, да. Какво съдържа като култури, като компоненти вътре? Основно използваме пшеница, царевица, соев шрот и много други компоненти. Дажбата е много богата и са много съставките в производството.